Здравейте, казвам се Анелия Ангелова от град София. Работя от 2 години в офис Младост. Майка съм на 2 деца. Харесва ми да работя в Max Credit. Присъединих се чрез обява в интернет. Бях поканена на интервю, което доста ме заинтригува и съответно няколко дни след това бях поканена за работа в Max Credit. Когато започнах работа в Max Credit, още в началото ми беше проведено специално обучение от страна на офис менеджера и ръководител екипа, след което започнах работа с клиенти. В началото беше малко трудно, но благодарение на това, че първите ми клиенти бяха предимно мои познати и приятели, аз успях да се справя с работата и съответно това ми помогна и за в бъдеще. При работата си в Max Credit съм имала както добри, така и трудни моменти. Според мен най-важно е добрата комуникация с клиентите. Винаги съумявам да влеза в тяхното положение и по-скоро приемам проблемите като мои лични, за да мога най-добре да ги посъветвам и заедно да излезем от трудната ситуация. В работата си в Max Credit за мен най-важно е да продължа да се развивам като професионален финансов консултант. Когато клиентите се връщат отново и използват нашите продукти, за мен това е доказателство, че съм си свършила работата и се надявам за в бъдеще да продължа да се развивам като професионалист в тази област. Да работя в Max Credit ме вдъхновяват преди всичко колегите, спокойната работна атмосфера, която се създава между нас и това, че винаги във всеки един момент мога да разчитам на подкрепа в всяка една ситуация, колкото и трудна да е тя. Клиентите харесват продукта, който предлагаме, отличната цена, удобните за тях вноски, бързото и лесно обслужване, както и отличната финансова консултация, която им предлагам. Избрах тази професия преди всичко, защото разполагам изцяло с времето си и освен да работя, мога изцяло да се грижа за децата си.